Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, и събрали сме Твоето свято име. Макар и малко да сме, ние вярваме, че Ти си посред нас и си дошъл да чуеш нашите благодарения, нашите просби и молитви. И те молиме, Господи, да ни помилваш, каквото се грешихме и пред изминалата седмица. Бъди милостив към нас, защото сме човеци, се грешаваме, волно, неволно. Молим и Ти да ни дадеш сила да устояваме срещу изкушенията в този свят, да се държиме за Словото Ти. Господи, Ти казваш, ще бъдете Мои ученици, ако Словото Ми пребъдва във вас, и затова ние се събираме да слушаме Твоето Слово, да четем Твоето Слово, да разсъждаваме Твоето Слово, защото Твоето Слово има дух и живот. Амин. Молиме Те да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да помилваш, да благословиш нашите роднини, близки, приятели, които в момента са болни, по болничните легла. Моля Те там, където са, да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги помилваш, да им дадеш дух на покаяние. Благодариме Ти за тия наши братя, които ги докосна, и сестри, и те се каят, очистват домовете си, и в техните домове настава радост и благословение и благодат. Сега те молим и за тия, които все още се чудят какво да правят, да вложиш в сърцата им, че това е единственият път да се доблъжат от Теб, като се откъснат от греха, като остават всичко това, което Ти казваш, че е обречено на тление, и да гледаме на небесните места, небесните неща, тях да мислим. И затова те молиме, Господи, да помилваш тия особено тежко болните брати и сестри. Да, Господи. Съвършено изцеление молиме за Теменушка, съвършено изцеление за брат Георги, за Виолета. Господи, и Цария все още чакат и биопсията. Ние те молиме да им дадеш, да им предадеш вяра за Мариан, за всички ония, които са близки и далечни, които виткат към Тебе деневи, ношим за защита, за подкрепа. Молиме Те, говори ни, Господи, чрез Божието Слово, чрез дарбите на Духа, чрез откровение, видение, сънища, предупреждавани, насърчавани, изобличавани, утешавани, изцерявани и спасявани, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройца, един Бог, в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. А Мариан изхвърлил ли е книгата? Тази книга, която ми изхвърлил? Що се оправя рамата, явно изхвърлил. А за Теменушка през деня имах едно видение, един парен локомотив се движи в планината на една жп линия и дава свирка. Черен локомотив. Ами много е бодра, много е жива, работи си да съгласява се с всичко, да очисти дума си, след това преди това реагираше, не готуваше. Сега каквото Пасталега каза, да ги чвърда си, очисти дома си, като достанък и облица, радост, помазание, присъствие, а не чи, че Господ там. И много хора си мислят, че е това така. Всичко, което не е, не е до банка. Банка, нали, изхвърли са чували. Обаче не могат да го разберат хората и си мислят, че Той ги говори така. Влезе ли, крадено, влезе ли прохълното, влиза проклятието в момента, разберете го. Пророк Захария, си прочетете пета глава, там пише, дали, какво вижда, сини човеш, проклятие, лети свисък във въздух, това е проклятие, което ще влезе в ония, които кълнат, в ония, които лъжливо се кълнат, в ония, които крадат. Това на крадеца, ще изтреби него. Камъните му, няма да остане камъни и дървета в дома.
И виждаме от опит, виждаме как тия хора, които са вкарали такива неща в къщата си, всичко върви назад. И всичко пропада. И всичко пропада, но са вързали и не могат да са. Виждаме тия хора, тази Силдора, ами сляпото обича, не страшно. Той е чул в момента, когато майка и се съгласи и събрахме книги, там един тук и така. Утре ги изгара, утре ги изсвърля. В момента, когато майки ги изсвърля, тя чува. Избегнахте меча. Ако тия книги бяха останали там, ще сте ги изтръпили. В Англия, вътре, Петър Дъл, не знам кои, първия го това изсвърля към ман. Нали той се пак е казвал, има някои дали такива билки, не знам кой имал, аз съм запомнил от Петър Дъл, за бобърците корени от такова дрен. Това беше корени от дрен и бобърците от дървя. Ама Господ е корения. И сери, дрена не има да ни помогне. А той го е чул от някъде. Той не го е измислил, той не го е някъде. И хората се пащат тези неща. За това моля ви се, чистете дубове. Чистете нещо, което си събрява, ще го хвърли. И свърляй. И така, кой ще каза песни. Но усетихме големо присъствие по Мадари, това на... Чудесно. На Семенош, нали, оперираме от лявата страна на пара. Вчера при тази. И сега това, това е дежурния момент. Трябва да ни не може да кажа, вие не можете да се бъркаме и да даваме съвети за нито не. Възможно е да са останали някои клетки. И тия клетки, ракови след това ще образуват костеността и костеството. И за това трябва да преминете на химиотерапия и лъчетерапия. Възможно е, моя приятел Димитър Димитров, беше здрав, прав, тича, ходи, смее се, радва се, иде купи си една къща в гробши и там. И показва така, възможно е да се останали някакви ракови клетки, давай сега да се сложим на химиотерапия. Аз показвам идеи, и жена е, жена му да боле кръка на идеи. Само сина увика е, вие насърчихте пощата. Вие не знаете какво е химиотерапия и не знаем какво е. Никого. Възпаление там, дето е била операцията и за възпалението минава в сърцето и ти умре човек и си отиде. Ето, това са факти. И четнат номер от главата на Митра. Чудат се лекарите, къде отиде това тумор. И за всеки случай, ако има някоя клетка, поне ще я карат във Варна. Да я представят на онкологичния конгрес, конгрес по онкология. Айде да изложим на всеки случай една химиотерапия и на химиотерапията умре. Това е мита. Ма и той сега... има ракови клетки. Е, и ми има. Ама всеки човек има ракови клетки. Еми да. Какво си го образява? Остатъчни има ракови клетки има. В Атон с два вида рак от 20-30 години живее там. Ева да ви пипате. Бог го е допуснал, не има да бережи. Е, сега, при случай вече в главата има или нещо, се запушва или сърце или нещо друго, ще го отрежам. Но не може да даваме съвети сега. Не, не отивай. Отивай, защото утре ще кажа, ти си виновен. Или иди, също, може да даваме. Иди. Ама... Разкажи им за 10-те случая 2019 година и за случая на Паришка, която по интернет беше прочела мирния договор и край. Той е Бог Христи. И Бог Христи. И тя се чуди, рак на белия дроб и беше на три града ходи и вика дали тук не е верно, дали там не е верно и до края. Повярва, че наистина и целен. 217. Аз знам в кого съм повярвал. Чудесно.
Но знам, кого
И по едно време гледам един мъж носи и служи пред нас пак тая лента.
И не знам какъв е този съд, дали няма да спре това коронавируса, това да спре това бор нещо. А тая нива, предполагам, че народа е готов за осен. Нивата е готова и до рана, много хубава и до рана. И трябва да се сее. Още една песен, кой ще предложи? 179. Предложих 169. Да, на същото трябва. 179. 179. 179. Аз да не е душа моя, да. Стани го, душа моя, и види как Господа. Yeah.
6 глава от посланието към Ефесяни. Вие, децата, бъдете послушни на родителите си в името на Господа, защото това е справедливо. Учите и баща си, и майка си, това е първа заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. И вие, бащите, не дразнете децата си, а ги възпитавайте в учение и наставление Господне. Вие, робите, бъдете послушни на вашите поплат господари със страх и трепет в простота на сърцето си, както на Христа. Не със слугуване само за очи, като чевоугодници, а като Христови раби, изпълнявайки от душа волята Божия, усърдно служайки, като се, че служите на Господа, а не на човеци. И знайки, че всеки бил той роб или свободник, ще получи от Господа според доброто, което извърши. И вие, господарите, също тъй се отнасяйте към тях и бъдете умерени в строгостта, знайки, че и над самите вас, и над тях има в небесата Господар, у когото няма лицеприятие. Проче, брате мои, усилвайте се в Господа и в мощта на силата му. Облечете се в всеоръжието Божие, за да можете устоя против дяволските козни, защото нашата борба не е против кръв и плът, а против началствата, против властите, против светоуправниците на тъмнината от този век, против поднебесните духове на злобата. Заради това приемете Божието всеоръжие, за да можете да се възпротиви в лош ден и като надбиете всичко да устоите и тъй, стойте като се препашете кръста с истина и се облечете в бронята на правдата и обуйте нозете си в готовност да благовестите мира, а над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете угаси всички нажежени стрели на лукавия. Вземете и шлема на спасението и духовния меч, който е Божието Слово. С всяка молитва и просба молете се духом във всяко време и старайте се за същото това с всяко постоянство и молба за всички свети. И за мене, тъй като отварям уста да ми се даде слово, дръзновено да възвестявам тайната на благовестието, заради което съм пратеник и окова. Пратеник в окови, за да го проповядвам смело, както ми прилича. А за да знаете и вие, как съм и що работя за всичко, ще ви възвести Тихик, възлюбен брат и верен Господа служител, когато пратих при вас за това същото, за да узнаете за нас и да утеши сърцата ви. Мир на братята и любов с вяра от Бога Отца и от Господа нашего Исуса Христа, благодата да бъде с всички неизменно любящи Господа нашего Исуса Христа. Амин. Амин. Така, може да седнете. Причината, че има много проблеми. Семействата, вината, тук говорихме една вечер много късно, е на родите. За да не са послушни, децата са ми нови родите. Не са ги натъвлявали от малки. Не са ги учили от малки. Преди малко говорих с брат Антонио и казвам, учи го. Това е Теодор. Чувал съм от
брат Димитър Кличев, че на две години неговата дъщеря е знаела първи псалом на Исус и той на три години вече е научил много псалми да ги знае на Исус. О, на три години. Той вика, о, Теодор, вика, почти прочете Новия Завет, за него не е проблем, вика. Първи, слава! Шест годишен. Почти прочете, чете си сам се, всека вечер си чете по една-две глави от Новия Завет. Теодор, на 6 години. Ако това дете се учи и Словото е в него и вече това Слово действа. Ако сте мои ученици, ще пазите Словото ми. Ще имате Словото, ако Словото ми превърна в вас и вие превърнете в Словото ми, каквото и да поискате, ще ви бъде. Защо? Ами защото Словото е Исус, Словото е Бог. Ако ние говорим и мислим това, което Господ говори и вършим това, което говори, Той е в нас и с нас. Той се е вселил в нас. Той се е вселил в нас. И така, учете ги децата още от мънички и не обвинявайте Той оня, защото сме свидетели какви грешки се правят. Некои родители сърнат се, че детето им дружи с един, кое си момче или момиче, па те са лоши хора, па те са разведени, па те не си вярващи, па те са протестанти, сектанти или са православни или не знам какви, какви ще да са. Задължени сме да почитаме и да уважаваме всички човеци. И тук е това обещание. Обещание, което е дадено за децата. Ама то е обещание и за нас. И ние сме деца. И ние имаме бащи и майки. И ако ние почитаме и уважаваме нашите родители, тия думи се отнасят за нас. И за нас, възрастите. Когато ме разписаха в Държавна сигурност, майор Николов вика, баща ти християнин ли? Викам, не, баща ми е противник. И през нощта го сънувах, че той ми е сърдит. А той е починал. Баща ми беше противник, а той не е бил противник. Той е, нали, един момент имаше, където беха го настроили срещу мене. Нали, беха настроили, че аз съм попадал в някаква опасна секта, не знам каква секта, тия секти се самоубивали, не знам какво правили. От другарите са го настроили там срещу мене. Но баща ми си отиде като християнин. Сестра ми, когато я питал, казал, аме, ти ли повлия на брат ти или той на тебе да се заблудите в тия секти и да вярвате? И тя му казала, нито той е повлиял на мене, нито аз на него. А откъде, кой ви научи да вярвате? И тя му казала, ти. И какво? Аз? Да, ти. Аз бех малко детенце, когато ти се качваше в колата, прекръстваше се в името на Отца, Сина и Святия Дух и казваше, хайде Боже, пред нас пания по тебе. Е, да, така е. Ама не съм ударил кола, 40 години съм карал кола, не съм драснал. Господ ме е пазил. Значи, разбирате ли, че и аз съм сгрешил против баща ми. Той беше противник. Не е противник, па излагали са го, че аз съм се заблудил и някаква опасна секта. Опасна секта. А тия, дето лъжат, те си отговарят. И така, трябва да почитаме бащите и роднините си, макар и да се преминали. А още повече, когато се тук на тази земя и когато имат проблеми, когато са болни. С нощи бех при брат Панталей и той казва, бех непослушен син и баща му получил инсулт. И той и лекарите казва, остават му един-два дена. Даже не е бил в кома, не е бил, идва на себе си. И той застанал пред него коленичал там и казал, татко, искам само това да ти кажа, че аз винаги съм те обичал. Така му светна му, лицето му светна и после живя още 20 години. Като че ли оздравя, всеки баща очаква, всяка майка очаква детето
да им обичат. А може ли една майка да си мрази дете? Може да го мрази. И затова Господ ни нарежда тук, за да живееме дълго на земята, почитай, уважавай, почитай баща си. Моя баща, като говореше за баща си, каза тато. Тато каза така, тато каза иначе, тато. С уважение. И по-натам, слугите или сега работниците, да се отнасяме към тия, които са и началници, с страх и трепет. И да ги слушаме. Аз съм казвал един пример. Моето непослушание бе командировал в Одеса. И там ходех по разните кесета да видя разни мотокари, електрокари, са ги закупил в България и не работят. А те не са ги поставили въобще, не са ги запалили, не са да ги заредили батериите и искат да работят. И един мотокар, тритонен, там на една поляна, и съм с моя началник там, директора, и му казвам сега, като го изфорцирам тук през това и там има такава пътека, асфалтова пътека, ще излезе на пътеката. Той вика, няма да излезе на пътеката. Зад теб има друга пътека. Върни малко назад, качи се на пътеката и обиколи от там и мини. Не, не, шефе, сега гледай какво ще направи. И като го засилих и стигнах на половин метър до пътеката. И като задълбаха гумите вътре и потънах и повдигателната уредба за ора там. И той ми, абе казах ли ти бе момче, абе бързите работи стават много трудни. И това съм го запомнил, каже ли ти началника, изпълнявай го. Може да не е прав, но ти го изпълни. И се покорявайте. И сега много така е в България, те не разбират началниците, а ние трябва така да служим и така да работим, че като че ли работим на Христос. И сега, нали, цар той, какъв беше? Сакскобургготски Симеон, като стана той министър-председател и го питат там журналистите, абе защо не върват работи? Абе вика, нещо е станало с българите. Абе аз ги знам като много трудолюбиви. Некой ми е сменил чипа на българ. Аз не вярвах, че България има толкова мразеливи хора. Аз съм слушал, че българите са много трудолюбиви. Ама и те и сега са трудолюбиви. Като идат в чужбина, отиваме ние в Египет и питаме за работа в Израел. А, българи, българи, взимаме веднага ви взимаме. За българите веднага. От всички европейци предпочитаме българи. Предпочитаме българи. А тук, а защо е така? Не знам. Не знам защо е така, но не сме такива работници, каквито се представяме. Аз ви казвам за мен. Нали, обикновено аз бех бригадир, като му кажа на некои нещо да направи, той вика, не мога да го направя, няма да стане. Няма да стане. Как няма да стане, това е, го е правил човек, почвай. Почвай, ще стане. И се налагаше да хитрувам, малко да ги лъжа. Имахме един такъв морски механик, в кораб и станало пожар на кораба, беше така изгорел и по лицето. Работеше много добър, обаче мързелив. Мързелив, страшна работа. И трябваше да се разглоби един. Съжалявам, че го казвам, но това е истината. Аз говоря в Божия храм. Правиме мотокар с москвичов двигател. И направихме мотокара, техническият директор се качва на мотокара, пали и се чува само луп-луп-луп-луп. Пираме.
Вика, свалете главата и си отиде. И аз му казвам на Енчо, се казваше моя колега, вика, Менчо, сваляй главата на двигателя да вика. Е, аз не мога, аз викам, Цонев каза, ти да свалиш. Излагах, ти да свалиш главата. И той като си бил, и викам, каза, Цонев каза, че дойде в 12 часа да провери дали си свалил. И той като си бил на ръцете, свали главата и Цонев точно в 12 часа и... И той, готово, другаря директор, готово. И той, какво готово, бе, какво готово? И той ту мене гледа, ту не го гледа. Почната загрява, че съм го излагал, обаче Цонев се сети и вика. А, да, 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 аз казах да свалиш ти, ти да свалиш. И после ми извика вънки. Абе, ти използваш името ми, а? За да ги накараш да работят. Еми, като не иска да работи, вика, използвай и да напред името ми, как Цонев каза. Да направиш това. Цонев казал това. Но ако използваш името да си правиш нещо от твои работи, не знам, тогава ще карам. Разбирате ли до къде сме я докарали? За това не ни върват работите в България. Защото трябва да работим и като на Господ. Амин. Всеки той на тракториста трябва да работи като за Господ. А той над две, над три преорай го и кажа готово. Това, който жене, който върше, трябва да работи като че ви работи на Господ. И тогава работите ще тръгне. Той, който е в Народното събрание, трябва да говори в Народното събрание да защищава правдата. И тогава нещата ще върват, а не да защищава лъжата. И тогава нещата върват. Ако защищава лъжата, какво става? Ами, на кого служи? И служи на врага. И така е със всеки един от нас. Свещеника трябва да служи като на Господ. Пастира да има страх от Бога, не да вкарва в църквата разни ереси, разни лъжи, разни хитрости. Като всеки един знае, бил той свободник или роб, че ще получи съответната награда от Господ. Ако е работил както трябва, ако е служил както трябва, ако си е гледал работата както трябва. Ако е точил, сега имаме един брат, който започна работа и викат го там, шофорите му казват. Ето ти една туба и една помпа. Всеки ден, след работно време, 5 литра вадиш от резервуара и ако искаш си използвай, ако искай, ние чори, продавай напред. Всички шофьори от цялото предприятие крадат. Всички крадат от градския транспорт. Защо? Зимата не пускат паро, летото не пускат вентилация. От тия ЖП-то, тия един машинист ме пита, а брат Петре, нали, той идва при нас човек от време на време. Вика, абе, ние там в ЖП-то, вика, работим с нафта, тия дизели, румънски или какви са дизели, и остава много нафта, вика. И крадеме на поразия, вика, и продаваме. Ама викам, как ще крадете, бе, не може да крадете. Как ще крадете? А вие сте християни, бе. А аз ако не крада, те ще ми изгонят другите, вика машинисти, че казват, какво правиш, бе, ти къде ти, нас ни не поставяш. И имаше един брат, да не ми се разсърди, имах едно видение, той го е запомнил, ама не цялото. Че отивам на училище, Исус Христос ме хваща за ръката и казва, ела с мен. И влизаме в един клас. И вътре в класа всеки рисува съседа. Рисува го, обаче като погледнах аз какво рисува, той не го рисува как трябва, го карикатури с голем нос, с големи очи. Нали? Не го рисува какъвто е. Исус казва, здравейте ученици, но никой не му отговаря. След малко казва, ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи?
и си излиза. И ме вика да отиде в друг клас. Влизаме в другия клас, учениците с фотоапарата. Штрак, штрак, едни други се снимат. Здравейте, ученици! Няма отговор. Няма отговор. Те си мислят, гледат той, гледат той, вече по-добри такива картини. Ученици, ученици, защо се занимавате с празни работи? И трети клас. Влизаме в третия клас, вече не е третия клас. Здравейте, ученици, здраве желаем. Сядаме на половите и аз сядам на първия ред. И той дига един от братята и казва: искаш ли да влезеш на небесното царство? Искам. А той казва, Исус казва: искаш ли му лъжиш? В небесното царство няма да влезнат хора, които лъжат. Няма да влезнат. Дигат втори. Искаш ли да влезеш на небесното царство? Искам, Господи. Искаш ли ме крадеш? Искаш го крадеш, няма да влезеш. Искаш ли да влезеш в небесното царство? Едно хубаво момиче имаше там в църквата, красавица. Искам, Господи. Е, искаш само блудстваш. Блудниците няма да влезат в небес. Няма да видят лицето ми. И тя се набеда и сви се така начина. И после на мене ми казва: а ти се учи, защото ти предстоят много изпити. Продължавай да се учиш. И ми задава някакъв въпрос и на мене. Това ми въпрос, обаче аз и въпроса не разбирам. Аз и не разбирам това, което ми задава. И не мога нищо да отговори. Той казва: учи се, защото ти предстоят много изпити. И след това отивам при първия и му казвам: брате, какво става с теб? Абе, напоследък, вика, получавам епилептични припадъци. Много лошо. Абе, знаеш ли защо? Защо? Ми защото лъжиш, бе, брат. А как да лъжа, бе? А Исус ми каза, тая ночи ти лъжиш. И то вика, да не ви пък да това да е лъжата. Вика, че в доктор Лон ходеше той, и, но там си събирах и Божия църква. Абе, той има видение. Оня ви има видение, защо па и аз да не я видя? И чета, вика, такива криминални романи, такива фантастични романи, и когато ние се молим и ми дойде некоя такава, некоя сцена от тия фантастични романи и казвам: ами виждам, еди какво си. И хора: ей, ей. И той човек стана пророк, обаче почава да припада. И каза: спри, спри с тия лъжи. Ако видиш наистина видение, кажи го. И тия фантазии, дето си, нали, си чел фантастичен роман и се сещаш. Другия му казва: брате, опасност те гради, крадеш. Какво бе, нищо не крада, бе? Крадеш, бе, така Господ казва. Абе, дали това е кражба? Вика, работи ми, вика, тук на гарата, товара ми, вика, Оливия, вагони с Оливия. И накрая, като стоварим вагона, си вземе, вика, по една бутилка и си сложим, нали, в турбата, и това ние си взимаме, ние не крадем. Спирай, спирай. Казвам на момичето, казва ми и тя вика: това не е вярно, това не е вярно. И тогава Святия Дух ми казва: попитай какво е правила през лятото в царевицата. И аз казвам: Господ те пита сега, какво си правила по лятото в царевицата. Тя стана, бехме, не знам дали си спомня, тук е един брат, бехме у Панчо, си събрали и тя като удари вратата и си отиде. Викам: чакай, бе, момиче, може да си се молила в царевицата. Видяхте под смоковницата. Какво е правил Никодим? Бе, ми молил се. Натанаил. Какво е правил? Видяхте под смоковницата. Господ мой, Бог мой. Ама ти си правила нещо, дето не е било за похвала, за да плъскаш тук и да бегаш.
И затова доволен ли е Господ, като лъжим, като крадем, като съчиняваме и като вършим гнусоти? Не е доволен. Не може да е доволен. И като не се учим, като мен пък, аз па не знам и въпроса. Той ми задава въпрос, аз не мога да разбера какво ми пита. Ела да видиш какво става по църквите. Влизаме, сега ми попадна, ми донеси ги вчера, изповедник, една сестра отишла при свещеник и казала, може ли да ми дадеш някакъв, той казал, чакай, сега ще ти извада. И заштракал там три листа. Изповядам, че като влезна в църквата, няма да говоря, няма да вдигам шум, като пея, няма да си вдигам пласа нагоре, няма да викам на други. Неща, които са три листници, мислях да ги донесем и ги вика, ето прегледай ги, които се отнасят и за нас, като влезем в църквата. Знаете ли как беше едно време в Божия църква, като ходехме на църква? Влизаме вътре, събуваме си вънка в коридора, всеки си носи търлъци, събуваме си търлъци, влизаме вътре и на колене. На колене! Цялата църква е на колене и се моли. Молиме се, докато започне служение. Нема шушо-бушо, нема това, нема политика, нема това. И като почнем да се молиме, наистина помазание, присъствие, сила. Сила! И след това лека по лека модата влезна вътре, влезнаха тупаните и барабаните. Нема го това. Това... Бъдете абсолютно сигурно, че това е влизането на улицата в църквата. Тупани в църквата. Има решение в църквата да не се употребяват на Вселенски събор, да не се употребяват инструменти. Ама Давид свиреше на арфа. Свиреше къде? Къде свиреше? В църквата ли? В Света Светих свиреше на арфа. И това е положението. Нали, ние не сме против съпроводите, но съпровод, който да е нормален, не да е крясец и който пари. Па, плаве сме в Франция и той се навел и се молим, и аз се молим. И по едно време, и като удари някакъв тупан, но много силно и плаве по-скоро. Плава се спомниш. Отче наш беше съвсем леко така и пехме, да. И то просто аз съм се отторил сърцето. Той се настроил да пеме. Бам! Съвсем нещо, съвсем фино и отърнаш на тупани. Сърце ми се боля и вечерта се прибрах и ми болеше, викам Боже в гроб. Един два дена после не се чувства добре. И той, който беше на тупана, помниш ли жена му коли каза? Връща се от работа или от църква, остава си колата, преоблича се като тия мотористи, какви беха, рокерите, като рокер, качва се на мотора, вика и си отива при любовница. Това ден той е в хвалението. Е, сега вика си замина при любовница. А има трима синове. И е в хвалението и удара на тупана там. Дум. А момичето де даваше причастие, то па беше обладано. Това се става и дава причастие. Обладано. И аз отиви, той е пастира, покъси панталони. Той пък покъси панталони. И викат, абе, помоли се, викат за това момиче. И аз като почнах да се моля. И така като почна да... Ууу, е така, върху мене ще... Ще повърне. Викаме това, обича обладаваме, как ще раздавам добри часа. Обаче в другите църкви не беше така. Тая беше 50-та най-модерна. Пастира покъси панталонки и аз се моля за тая църква и виждам, че там, дето беше автогарата, наседали около един шадраван хората от църквата, от тая църква. И всичките коли,
мъже и жени голи. И изведнъж като изригна някакъв вулкан от Шадравана, хвана ги и ги потопи ги в земята. И аз го казвам. И след това Костоли, кой беше казал там, дошъл века един българин тук да ни плаши. Глупости, това няма да стане. Това няма да стане. И не знам дали ще стане, ама ако така продължавате, ще стане. Защото вие не зачитате Господ. Вие не го зачитате. Вие сте събрали там, като на театър. И тая жена, не може тя, обладана, тя раздава Господата. И това е отстъпление. Така че тия работи ги виждаме и всеки ще получи своята награда. Всеки. И по-надолу апостола ни насърчава, усилвайте се във вярата, усилвайте се, облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоя против дяволските козни. Дявола крои, плете, козни, похитрата измама на лукавството. Нали? Лукавия има хитри измами за всеки от нас, плете разни измами, разни хитрости. Нашата борба не е против плът и кръв, а против началствата, против властите. Сега тук не разбирате против президента и против министър-председателя, а против началствата и управниците на тъмнината. На тъмнината, защото има началници, които, съжалявам, нали, казвам го, Панчо, тук ли? Ето. Миналата събота той имаше видение за Весело, нали? Едно черно знаме с контури, бели контури, черна петолъчка. И тя ми се обажда. И аз казвам... Не, не, не съм аз. Някой друг си е. Друг е бил. Брат Христо. Брат Христо. В събота беше бе? Да, не съм аз. Е, кой? Брат Христо е бил. Христо е. Ето, сестра. Христо ли беше? Да. А, Христо, с черна петолъчка. И аз си казвам, и какво значи то? А викам, ти ли си анархистка, ли си сатанистка? Не съм. А викам, Господ те чува. Господ те чува. Може да ми дадеш телефона на еди коя си, сестра? Викам, не може. Но да ти дам. Не може. Питай я на сестрата как. Какъв е телефон, ако тя така даде? А защо ти е телефон? Защо? Ама защо ми нямаш доверие, Пешко, аз те обичам като баща. Ти си ми като баща. Викам ли ти веро? Ти веро. Разбирате? Ето ги тия управници на тъмнината, които се мъкват църквата. Това са магиосници. Изпитал съм ги, видял съм ги. Видял съм и края им. Видял съм и края им. Тори тя имала видение, че пропада в земята жива и вижда пластовете земя как пада надолу. Какво значи това? Покай се! Покай се! Майка е починала сега, били са се, много жестоко са се били. Вика, ръцете ми са посинени. Може ли майка и дъщеря да се били? Това християни. Вика, майка ти християнка ли? Християнка беше. Християнка. Християнка обаче се бият. И сега Бог да я прости, майка й, дай Боже да се покае. Ние се молим и Господи, докарай ги до покаяние. Защото имам един сън, че тя някакви класьори там и слага. Това го е карала еди къде си, на това е направила това, на това на оня направила. И вярвам на това откровение, че не трябва да имаме доверие на такива хора. И какво да направим е да вземем Божието всеоръжие, за да можем да устоим на всичките хитрости на лукави. Да се препашеме с истина и да говорим истината. Говорим истината и истината ни прави свободни. Идваше една сестра, Мария, от Мирково и сяда там във ъгъла и с гърб.
към нас. И аз един ден отидах там и да, ние се молим, всички се молим, далеко и болен, така се молим един по един, 56 души сме се молили, 57 по раздавахме номера. И тя там пъргала, добре този човек, добре този човек, добре тази се пенайте. Кой ще умре, бе? Застари ми към тук, пътечко. Питам те, Божието ми, ти магиосница ли? Из вратата и да я нема. Сега ще видите какво ще му се случи на Петър Бела. Сега ще видите какво ще го направи. И го направи така, че ослепя и умре. Това направи. Има ли ги? Еми ето ги. Ето я. И не е само тая. Иди кажи в света неделя. На клисарката. Занимава се с магиосничество и Бог ти дава един месец шанс. Един месец ти дава срок. Ако не се покажеш, ще умреш от рак. И тя казала на сестра ми, твоя брат говори глупости. Никога не съм се занимавал с магиосничество, никога не съм. Точно след един месец от рак умре. Отиде. Верно ли? Персида имаше една. Не знам, Туркина ли беше, каква беше. Иди кажи на Персида да не се занимава с магиосничество в Бачо Киро, защото ще умре. Ще умре. Брат Петре, как може да го говориш това? Това не е вярно. Това не е истина. Точно след един месец Персида си. Персида си да ми. Говорят истина. Това е. Казваш му истина за мина. Една Мария магиосница изгониха на Петър Христов от църквата. Аз бех там, когато. И спасе вика, ти прави на мъжа си магии и аз. И каза, той ще умре, като влече тая резина и се ожен за спасение. Вика, таки са тия глупости. Има. Ама горко им бе, горко им на тия хора бе. Горко им. Същото е и с информаторите. Имаше баптистката църква един Чичо Чанбо, викаха. Той се казва сеньор Чичо. И беше един голем веселяк, все с младежите, Чичо Чан, младежите му се радват с него. И аз много му имах доверие, с него съм се снимал, нали, Чичо Чан, а там ходиме на екскурзии. И сърван съм, утре ще срещнеш Георги Чанчо. Кажи му, спри. Не, знам къде отиваш. Не може да, той ще ти каже, не може да знаеш. И ти го попитай. И за Господ ли е възможно да знае къде отиваш? И стара 9 часа, не го срещнах, викам, а може и да не е от Господ това откровение. И на моста до Трудов фронт, имаш там Трудов фронт театъра, се качвам на трамвая, вътре той в трамвая. Знам къде отиваш. Не може да знаеш къде отиваш. Вика ми, за него ли е невъзможно? А, за него е възможно, но не за теб. Вика ми, отиваш при Ангел Дино. Да предадеш християните от Баптистката църква, кои са били на църква, кой се обадил, кой говорил, а той пък да ги предаде в доброволния отряд. Той пребледне, почерве и каза, вярно е. Вярно. Сега ми чуй какво Господ ти говори. Ако не спреш, следващата неделя, ако отидеш и Ангел Дино и продължаваш да предаваш хората, точно след един месец ще умреш. И то от много лоша болест. И минават 5-3 седмици, в същия трамвай пак вечерта късно го срещам. И той вика, абе, писали са ми разни заплашителни писма, дома получавам, ей, предател, спри, защото ще пострадаш. Викам, аз не съм ти ги писал тия писма, защото ти ги казах в лицето. Ама аз престанах. Викам, ако си престанал, няма да имаш проблем. Но, ако не си престанал, горко ти. Ако не си престанал. И точно един месец от това предупреждение, баптистите ми каза, знаеш какво стана? Ами Чичо Чан внезапно ти замина.
Престанал ли е? Не. Ма не е престанал. Не е престанал. И тогава Робер Николов ми каза, най-добрите ни кадри си отидоха. Ангели, Светлини, Джорица, тия отиват. Защо си отидат? Защото Господ ги предупреждава. Спри! Спри! Дава ти шанс! Спри! Обаче те не вярват. Нито Мария от Карлобат, нито Перцина повярва, нито другата Мария повярва. Заминаха си. Господ си ги чисти. Той си чисти църква. Ма те са станали служители на онзи... Ами те са на тъмнината. Ето на тия власти на тъмнината. Те са станали служители на властите на тъмнината. И се чуда защо нещата върват на зле. По-натам, говорете истината, обуйте се в нозете да благовествате мира, бъдете миротворци, блажени миротворците, защото те ще се наричат синове Божи. Когато двама души се скарат, старайте се да ги помирите. Когато се карат мъж и жена и единия, не отидете, давай така, жената е такава, мъжът е такъв, не дейте ги надъхва един също. А ако попитай, нали? Идва при мен една сестра от Банкия, излагаха ме, пастира ми каза, че той човек е вярващ, той се оказал офицер от Държавна сигурност. Пана ми за косата, събори ми на земята, дожи ми един лист, вика, даде ми една химикалка и каза, пиши, на първо место в моя живот е моя съпруг, на второ е семейството, на трето е детето, на четвърто е Бог. И тя написа, на първо место моя живот е Бог. И той, бой, ритници, бой. И какво да те и казвам? Развеждай. И слушай, за да кажа казвам. И все пак този човек, нема ли нещо добро в него, въпреки че е гетъл? А, иначе вика е много добър. Грижи се, купува, вика за семейството, гледа децето, радва го се. Обаче е ти. И аз ти Христ. И сега и твоята дъщеря. Е, това се получава при такива хора. Нали, при... Нали, не знам дали майче ви нямаше... Миналата събота ви нямаше майка. Не. Да. Обади ми се една сестра, Сашка, и казва... Градинката между джамията и градската баня, та градинката, е територия на или пияца на проститутки. И те си знаят. Те си знаят, тия, които търсят проститутки, там ги намират. А ние ходим да им благовестваме. Да им благовестваме. Идват мъже. Идва момчета, мъже и се правят на невярващи. И се правят на невярващи. И ние им говорим за Бог. А, така ли? Може ли да ми намериш една Библия? Може, да, ми е Библия и мислим. И сега се разкрили, че тия мъже са от сатанинска секта. Вътре в тази секта има украинци. Помните ли тук дойде една украинка? Мария. Мария. Монахина. Ето и викаха Майка Мария. Майка Мария. Този... Един Пьотър имаше и още един. Един Пьотър свещеник, един голем кръст и дойде дома у нас, на пиян беше. Викам, бе ти се напил бе, къс свещеник си, къде ми идваш пиян? За кураж вика, че ще говоря с Петър Велев. Петър Велев да не е некои терорист, некъв. Петър Велев да се напиеш да дойде да говори с Петър Велев. И един голем политик, който сега е кандидат, той ги финансираше. И какво се оказа? Отидаха от нашата телевизия, ги проследиха в Украина. Има такава секта. Има богослужение. Епископ Георги. А? Епископ Георги. Епископ Георги. И завербуват само момичета. И всеко момиче от България или от Унгария, от където идва, трябва да забране от Георги, от епископа и да роди от него. И са ги снимали, нашите как са ги снимали, сигурно хората там, украинците, са скрити камери. Свършва
богослужението. Под богослужението има басей. Събличат се всички момчета, момичета, мъже, жени, чисто голи и се фърнат в басейн. Ето я сектата на Георги. И те, като го пуснаха по телевизията, те веднага си изнесеха от тук и си заминаха. Веднага си заминаха. Един наш кандидат сега за министър-председател ги е финансирал. Бизнесмен. Да не говорим, да не излезем, че е неверно. Ама Господ ни открива. Пазете се, внимавайте. И сега, ако това момче идва и се прави, дай ми една Библия, аз така и това, олова, моля ми се, родители, не само към теб, към всички родители. Когато едно момиче или момче казва, има едно момче или момиче със сериозни намерения, запознай ни с неговите родители. Да. Запознай ни с неговите родители. Искаме да се запознаем. Защото може да хлътне некои в такава сатанинска секта. Те от Държавна сигурност ми дадаха там една книга. Аз бех сатанист. Аз съм я чел. Викам, чел съм. Аз бех сатанист. И един младеж отива пред едно кино, едно много хубаво момиче му се усмихва. И отидеме ли ми? Да, да отидеме. Излизат един-два пъти и третия път го води в една запустяла такава жилищна кооперация, изоставена. И там сатанисти се събрали и той свидетелства как шефа там на бандата, на сатанинската банда, принася жертва. Човек, едно младо момиче, разпорва му гърдите, вади му сърцето, яде от сърцето и дава на всеки един да вземе от сърцето. И той бяга, крие се, отива в Америка, там го намират. Бега в Швейцария и там го намират. И си сменява името. Прави си такава... Пластична операция. Операция. Сменява си и лицето, за да може да се скрие. И казва, възможно е накрая да ме унищожат. Но предупреждавам младите. С непознати хора не дейте да тръгвате. Не тръгвай с непознат човек. Като иска, има сериозни намерения, запознай ми с твоите родители. Ела ви на гости, заедно с бащата и майката. Брат Янко, да се молим за брат Янко. И той е болен от коронавирус. Неговата дъщеря води едно момче. Тате, може ли това момче, тая може да спи у нас? Не може, моето момче. Защо? Трябва да ме запознае с баща му и майка му. Не го знам кой и какъв. Аз искам да знам това момче, има ли родители. И не ще сте вика, другата неделя момчето пристига с баща му и с майка му. Е, викам, заповядайте. Капнахме, айде сега идете там, подпишете, идете в църквата, венчайте се, па спете къде искате вече. И у вас, и у нас, за всеки, няма проблем. Спете. Димчо кани Дергана на кафе. И тя му каза, на кафе ли ми кани? Да. Ама преди да отидем на кафе, трябва да си запознаем с родители. И човека, добре, нямам проблем. Ай, идва и у нас. Имате ли някакъв проблем? Абе, не ни работи, вика Перал. Той може да ми се разсърди, това ще го разказвам. Но... А, аз съм техник, ще оправя Перал. Ама от Перал ни нищо, вика. Не. А, това Перал трябва да изсвърдите. Чакай, ние да взема част. Отида, купих им една Перал. Докарах пералната, поставя тая и свърлих. И нещо си казах, о, това става за зет. Това става за зет. И айде, ожениха се на бърза ръка. Да са живи и здрави. И така, момичетата, момчетата, внимавайте. Внимавайте с кого си събирате, защото всякакви нечестивци, за да могат да устоим. Кога? Истината. Как? Истината трябва да знаете. Истината за този ваш партньор.
А и вие не дайте да лъжете. И вие не дайте да хитрувате. Аз съм такъв, аз съм велик. И така, помиряваме хората. Вземете над всичко щита на вярата. С които ще можете угаси всички нажежени страни на лукавия. Лукавия ще се опитва да ни забори вярата. Обаче трябва да се говори с този щит да отбиеме. Как? Чрез съблазна. Майор Николов ми казва: Петре, говорят истината, пращаме те в Англия да учиш богословие, като се върнеш. Ти обещава да те направи митрополит или председател на 50-тия съюз, или председател на Конгрешанския съюз. Какво трябва да направя? Да подпиши една молба. Сега лъжат, че на сила. А там от Бачо Киро един ми каза: е, тук като ти турат пистолетна, вика, да, и ще видиш как ще разпишеш. Да. Абе, викам, аз съм бил там. Е, какво трябва да разпиша? Една готова молба, напечатана, и пише отгоре, до началника на Държавна сигурност. Молба от Петър Иванов Белен, живущ от София, блок 78, велики ги. Другаро началник, моля да ме приемете за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам всички ваши заповеди и наред. Обещавам. Е, тук вика, от лявата страна се разпиши. И аз гледам къде е подписа и чувам вътрешен глас в мен. Ако се разпишеш, тоя подпис ще ти осигури квартира в Ада. Тоя подпис ще ти осигури квартира в сигурна квартира. Разбира се, няма да подпиш. Защо, бе? Защото не искам невинни хора да страдат. Знаете ли какво става? Един брат от 50-та църква, казваше с един Кожелев, един брат от Конгрешанската църква, Иван Иванов, заминаха за Англия да учат богословие. След 6 месеца върнаха и един е заминал, сигурно и от Светия Синод. Изпълниха си точно обещание. Динко Желев стана председател, Иван, този Павел Едно стана председател на Кугриша. Те са изпълните с това. Знаете ли какво става? За Динко жена му се разболя от рак и почина. Ожени се за втора жена и тя се разболя от рак и тя почина. Сина му имаше един единствен син и той се разболя от рак и той почина. И накрая Динко си. И той е трябвало да се покая, естествено. Айме да се покая, ма, когато Тошко от телевизията, един брат Тошко от Горна Оряховица казал: абе, брат Дико, покай се, бе, покай се, бе, той казал: знаеш кого ги правя аз такива комсомолци като тебе? Ти ли ще ми кажа да се покая, бе? Марш от тук! Покай се, бе, покай се, ако беха се покаяли, да са живи и здрави. Но станаха председатели. Какво е това? Съблазън. Другото какво е? Заплахи. Ще те убиеме, не знам какво ще направиме. И тия дето щеха да ме убиват, те ги няма между живота. Те си отидаха. Разбирате ли? Чрез този щит на вярата. Какво представлява Исус Христос за тебе? И аз отговарям. Смисъл и съдържание на моя живот. Ха-ха-ха! Към нема ха-ха-ха, това е смисъл и съдържанието на моя живот. Една сестра ме пита: би ли си отказал от Исус Христос? Викам: чуваш ли се какво ме питаш? Да. Той въпрос може само дявол. На каква цена да се отказва? На каква цена? 1 милиард лева, или злато, или 12 килограма злато, беха хванали един заместник министър в дома му, 2 кюлчета, злато по 5-6 килограма, 12 килограма злато. Той казва: служили сте го нарочно там, за да ме обвиняват. А, добре, тогава си го взимам. Тогава си го прибирам.
Що ме аванта си го знаеш? А? Що ме аванта, казвам? Що ме аванта, прибират по една. Дори и да не е било от тях. Да. Има нов ден. Да. Вземете шлемата за спасението. Тук трябва да сме наясно. Ама ти си грешник, ама ти си такъв, ама ти си инакъв. Да, грешник. Съжалявам, ali, той е брат почина. Много съм му помагал на него, но той един ден Святия Дух ми говори и казва, сега ще дойде един пророк при тебе. Не съм го пращал. Аз не съм го пращал. И не му вярвай. И повече не му помага. И той пристига и казва, идвам за да те изоблича. Викам, почвай. Ти си голем грешник, вярно е. Ти се съмняваш в някои неща в Библията. И това е вярно. Ти не вярваш в Бога. Лъжеш, Сатана! Вярвам! Той си чикоти си и смя си така. А сега слушай, аз да ти кажа нещо. Малко преди ти да дойдеш, Святия Дух ми казва. Идва един пророк, който иска да ти каже нещо, но аз не съм го пращал. Не му вярвай, не му помагай, защото Господ твой, твоя Бог го отхвърли. И когато му казва, Господ твоя Бог го отхвърли, той се разплака, разрева се, извърта тече. Възможно ли е човек да отпада? Възможно. Възможно ли е да бъде християнин? Възможно. Защо? Съблазнил се. Но не вярваш в Бога. И дума да не стане. Тая сестра, на каква цена? На никаква цена. Как ще се откажа от моя изкупител, от моя Господ, от моя Него живея, диша ми същество? За какво да се откажа? Да стана патриарх? Или папа, или цар, или да стана президент на България. Но трябва да се откажа. Не мога да се откажа. Нема да се откажа на никога. Ама грешник, грешник съм. Съмняваш се, съмнявам се. Слаб християнин, лош християнин, лош съм. Но вярвам, че Господ е моят спасител. И той умрял заради мен. И не защото съм добър, не защото съм много свят, а защото му вярвам, за това ще носа меча, това шлема на спасение. И за това и вие, когато става въпрос за спасение, не се колебайте. На основание по благодат, по милост сме спасени, нищо друго. И не вярвайте на никакви тия лъжи. Ако не говориш език, съжалявам, че го споменавам. Обаче сестра Ваня, проповядваща, майка ми е казала, че който не, влезе, който не говори език, няма да влезе в небесното царство, защо там се говорили на непознати. Да, да. Това, това е лъжа. Това е лъжливо учение, което се разнася из Божия църква. Разнася из Божия църква. Който не говори език, не може да влезе в небесното царство. Езика е за служение, а не за спасение. Помнете го, един път за винаги. Дарбите, и царителна дарба, не знам каква дарба. Може и царителна дарба и накрая да се събудиш в пада. Да. Защо? Да. Защото тя не е твоята дарба. Тя дарбата е на Святия Дух. Okay. И той те употребява както си иска. И ти като я изневериш на Господ и се отречеш от Бога, отрече се Исус и каже, не те познавам. Много е важно Исус да ни познава и да ни каже, познавам те, а, ти ли, ти си Панталей, да, заповядай. Ама аз съм слаб във вярата. Знам, че си слаб, ама вярваш, нали? Познавам. И така, с всяка молитва и просба, молете се, молитва, духом, във всяко време. И старайте се за същото това, със всяко постоянство и молба, за всички свети, молете се за всички свети, тук дали има на едно место за всички човеци към Тимотея, и тук имаме проблема с брат Христо, вика, моли се ме брат Христо, моли се, аз за антихристи и богохулници не мога да се. Не мога,
Той хули Бога и псува Бога и аз да се моля, Господи благослови. Как ще го благослови? Няма да го благослови. Ще го шамароса, за да може да се опомни, да се свести. А тук за всички свети, да се молим и за всички брати и сестри. И за мене, като отварям уста, да ми се даде слово, дразновено, да възвестявам тайната на благовестието и да се молим един за друг, молете се за мене. Господ да ми отвори уста, аз сам си се моля, отвори ми врата и за благовестие, некой ден. Много пъти, неделя, като тръгвам, казвам, Господи, отвори ми врата днеска за, за благовестие, да кажа някой човек две думи за Исус. И нещата се подреждат, че срещам някой човек, заговарям го и почваме да говорим и за Бога. Нали? Не вярва човек, но Господ ми го праща. И ние трябва да се молим, Бог да ни праща хора, на които да благовестваме. Амин. Бог да ни среща с такива. Да, трябва да се молим. Които биха приели. А всичко останало тих и ще ви обясни като дойде, който ще ви каже също това, което и аз ви говоря, за да узнаете пък за нас и за да утеши сърцата ви. Мир на братята, любов с вяра от Бога Отца, в Господа Исуса Христа. Благодата да бъде с всички. Неизменно любещи Господа, нашего Исуса Христа. Амин. Божията любов, Божията благодат и с тия, които обичат Господа. И всеки от нас да вярва, че го обича. Аз съм ви казвал този случай. Един ден една сестра се молеше на бачо Киро пред мене, беше коленичен и се моля, Господи, Исусе Христе, Исусенце, много те обичам. Исусе, Исусенце, много те обичам. И аз се слушам и си, Господи, аз не мога това да го кажа. Не мога да кажа, Исусе, Исусенце, много те обичам. И може би не те обичам. Отивам на работа, един ги събрал там, говори нещо против Дева Мария и против Исус Христос и аз казвам, Господи, ще да му удара един песник, на той ще му затвори устата. И чувам, защо? Дали не ме обичаш? Дали не ме обичаш, то ще му удаш? Като той говори против мен. Разбирате ли? Понекога не знаем какво обичаме и какво не обичаме. Но не може да се молим така, за великите неща не може да се умалява. Исусенце, Исус, Исусенце. Исус. Един от пастирите ми. Петърчо, ние много те обичам, аз Петърчо ли съм. Не му си сърда, ама това Петърчо да ме поласкае, че дали, много ме обича. И беше ми предал после там. Тия на майор Николов. И така, ако имате въпроси по прочетеното слово до последната шеста глава, до Ефесяните, или искате да предават, да добавите, или искате да кажете сън, или видение сте имали нещо, което да ни насърчи, което да ни накара да си замислим, но което да не ни ласкае, защото ласкателствата не ги праща Господ. Никога Святия Дух няма да каже, Петре, виждам те в бели дрехи, лавро венец на главата и така говориш и проповядваш. Педицата на църква, тук в Кажи Димитър, аз имам видение. Кажи се, виждам, вика брата пастир, всички, цялата църква, вика, дойде и сме с нежно бели дрехи, вървиме по една поляна, изкачваме по поляната, той е с бели дрехи, и всички сме бели дрехи и лицата ни светат и отиваме нагоре към върха.
Дали сме всички с бели дрехи? Абсолютно съм сигурен, че това видение не е от Бог. Това не е от Бог, защото аз имах видение за църквата и ми се казва, и ти на първия ред има един дяко и му се влечи горната дреха. Аз казвам, Господи, как ще му се влечам? Не ми е удобно. Как ще му се влечам дреха? А това е сън, сърво. И той с една тояга такава, нали, овчарска, го фана тук за отзад, го фана така и го дигна дрехата, целият беше в кал. Целият беше отвътре в кал. След това отиде при една сестра, на която, а горната му дреха беше бял. Бяла, ама като я дигна отвътре кал. А другата сестра, о, нали, тя тогава седаха от тая страна, от към прозорците беха само мъже, от другата беха жените отдел. Отиде при жените, за така една зелена дреха имаше и като имаш една дрехата, цялата и дреха блести. Бяла. Значи, това, което е отвънка, не е същото, което е отвътре. И след като аз казвам, нали, той е сън, тя става и казва, виждам празна пастир, и всички сме с бели дрехи, и пастира казва. Ето ме, брати и сестри, ето такива видения, а не като това на брат Петър. Ето такива видения давайте. Бяли всички с бели дрехи. И така, ако някой има видение, откровение, сън, говорете. Имате думата, за да може едни и други да се насърчават. Едни и други. Да каже ли на брат Пантелей видението за Тебенушка? Али имах едно видение за Тебенушка? Еми, кажи му, кажи. Значи, днеска през деня имах едно видение. Един черен парен локомотив се движи през планината по ЖП линията и свирката се чува. Черен парен локомотив, това може да е сила, ама може да е и предупреждение. Свирката може да е предупреждение за нещо. Така мисля, една брат Петър Малък. Сила ще й те даде. Сила има, да. Има. Сила ще я дадем. Парен локомотив. Да, нещо е като, като локомотив. Просто като парен. Като ме повлече днес, да. Уж не биваше да, уж само от леглото до туалетната трябваше да ходи, като ме повлече днес, та 5 часа навън. Но това да слушам, малко това да слушам, я придружавам, няма да къде. Техникума имахме, нали аз съм завършил машино-двигателен отдел, в това машино-двигателен отдел учехме автомобили, трактори и локомотиви. И по локомотиви имахме един дедо Вълю, той е бил капитан, морски капитан. И съм запомнил и клик някакви имена такива от локомотивите за обръщане на движението и от напред за назад. Да. И той ми казва, ученици, след 20 години или след 30 години няма да има в България нито един парен локомотив. Само ви мъчат сега тук да учите тия локомотиви. Тогава ще бъдат електрически, ще бъдат дизелови, ще бъдат изхвърлени тия парни локомотиви. Това съм го запомнил за ви. Обаче такава е програмата, трябва да ви учим и вие да знаете парните локомотиви. Обаче след това пък в казармата, нали, мисля, че ми казаха, някои офицери ми казаха, го казвам тази работа, той всички парни локомотиви са агресирани и се падат. Стане ли война, те излизат на релс. Защото ще им покъсат мрежите и няма да може с електрическия се движи. Да. А парния по-по-по-по-по ще върви. Така че, като е парен, не се притеснявай. Сила е. А брат Сашо искаше да каже. Слава на Бог, брат и сестри. Като се молят на тук, уважи брат Петър, да се
сложи един златен шлем с кръвта на Исуса поръсен, а част от нас, както и аз в този случай, шлемовете ни бяха оставени на страна, както копията, както... Шлемовете са оставени на страна. Да, да, както щитовете... Еми, шлема на спасението. И мене беше... А, някои хора се колебаят. Дали, дали са спасени. По-благода дар от Бога. Дали, не знам дали слушате, аз го слушам в 9 часа епископ Николай, дали той се моли. Между другото казва, помогни ни да ценим здравето и живота, които ти си ни подарил. Амин. Ама помогни ни да ценим и спасението, което ти си ни го подарил. Спасението е подарък. То е по... чрез вяра. Чрез вяра. Вярно е ли? Трябва след това, като повярваме, да тръгнем да вършим престъпления. Да не бъде казва. Да не бъде. Но тая вяра вече почва да ни променя. Да почва да ни променя. И затова не се съмнявайте. Не се съмнявайте. По благодат сте спасени. По благодат, ето. Нали чухте го това, обича, незрящето. Теодора, баба и царувала и баба и каза, я, мен ме приемат във рая, това възможно ли? Възможно е, разбира. Приемат я във рая, защо? Защото повярва в Христос за свой Господ и Спасител, отрече си, изповяда греховете си, прости на всички човеци. Нали, не знам, дали разбрахте това, което тя е. Сарувала, че баба и стои пред един съдя и казва, изповядай си смъртните грехове. И тя почва да говори, но Теодора не чува какво тя говори. Така е направено, че само съдята чува. И съдята казва, добре, свободно. И тя като ви казва, добре, свободна си, значи, и започва и капавно да се издига във въздух. И изведнъж вика, много радостни и весели хора ме посрещат. Какво става тук? Я, мен ме приемат във рая. Това възможно ли е? И се скрива. Това възможно ли? Възможно е. Изповяда си пред мен, помирия долу, отрече се какво е. Няколко пъти се покая, че мрази е тървата, защото ме е тървата и се зарева с магии. И те са пострадали. Ето, родило се дете незрящо. Наказа пострадал, тая пострадал, брат и пострадал, тие магиотници, а те къде ще се дел? А те къде ще отидат тия, които вършат зло? Добре, друг некои има ли? Ако няма как... Много поздрави от Нуша. Много поздрави от... Да. От тия мъжка. От... от Нуша? От Нуша, да. Да, поздрави. Да е жива и трава. И се... Дари, прости. Господ да я пази. Естичко във връзка с посланието. Чудно е това послание. Те, цялото слово е благовдъхновено, обаче това послание е малко по-особено, защото е концентрат за църквата. Наставление за всеки в църквата, както и за, да, както и за пастир, за епископ, за... така и за миряните, за родителите, за всички, които са. Даже в един момент си казвам, ако е възможно да го повторим. Сега знам, че ти си имаш някакъв ред, но не знам да го повторим сега, дали глава по глава, по кой начин, не знам, докато още ни е прясно. Като може да го повторим в събота и тогава може да ви прочета и изповедника, православната църква, как си съгреших, това съгреших, това и на много места не има. В църквата говорим, коментирам, осъждаме, роптаваме, негодуваме. Има неща, които, да, които ги правим. Които ги правим. Като чета там
решенията на целите събори. Има такива неща. Когато пеем, когато пееме в църквата, никой да не извисява гласа си над другите. Никой да не пречи на другите да пеят. Защото имаше една много мила сестра, нали ти ходеше и помагаше, там Красна Поляна. Нали, сещаш ли? Пеше оттавала сама, ти ходеше и помагаше, една сестра обаче Киро. Старчески дом ли беше? Старчески дом ли беше? Не, старчески дома си беше. И тя винаги, пастир Бранко беше тогава такъв диригент. В църквата нейният глас ще се иди, нещо отгоре. Той и прави забравя, сестро, ма не мога, ма не може да не можеш. Да не е сестра Нина. Нина. Сестра Нина. Нина, миличка. Да. Ама винаги нейният глас, отгоре на си. Той Бранко ми казва, моля ти се бе, слушвай се в другите, не мога. Святия Дух ме кара века да извикам. Може ли Святия Дух се покорява, Духа се покорява на кой? На човека. Може ли? Святия Дух не прави такива работи. А има решение на Вселенски събор, когато пее някой, никой да не извисява гласа си на други. Никой да не пречи на пеещо. Защото това се обърква и това ние пееме пред Твореца на Вселенска. Никой да не мрънка, а да пее от сърце или да мълчи. Или да си тараника и да се вслушват един друг. Но работата е, че аз малко не дочувам, други не дочуват и оттам идва някакъв път и проблем. Ето аз ви казвам. Той е човек, който каза, че моля ти се, кажи за тия брати там, да ни получава, защото трябва. Но когато запяхте, вика, кажи, че съм повярвал там на майката, нали, песента. Вика, през цялото време съм плакал. Защото я съм бил ми покорен. О, да, за майката. Не знаете, да, за майката. Независимо, че може, нито имате съпровод, нито ви е обработен хор, имате хор, но тия песни вашите докосват сърцето. Да. Не ги слушайте, тия, които ви казват, не ги пейте тия стари песни. Тия стари песни докосват сърцето. Така. А тия другите ги слушаме. Обработка, нали, съпровод и така нататък, музикален, но не докосват сърцето. Докосват слуха ми. Приятно ми е да ги слушам. Но не докосват сърцето. Вашите песни докосват сърцето. И сега един брат дойде и казва, казали са техната църква, старите песни по песнарките да не се пеят. Тия песни са пяни по време на комунизма и в тях има скърби, в тях има утешнения. А ние ще пееме весели и радостни песни. Весели и радостни песни. Ние обаче ще си ги пеем тия стари песни, защото те са и молитви. Те са молитви, те прославят Бога. И това, дето ги пяхме в началото, нали? Тия стари евангелски песни, те са пяли преди комунизъм. Преди да дойде комунизъм в тия евангелски църкви, нали, доктор Лон, Погрешанската, Баптистката, тия песни се пее. Преди комуни. Песните в православната църква също много докосват. Аз не мога да запея песен, която слушам в православната църква, те е хубаво пеят, нали? Но не мога да кажа, че песните ще слъзи, ако да те слушам. Да, така е. А те откъде идват тия слъзи? Докосва ни Святия Дух. И сълзите са отгадни. Просто е един мотив. Не цялата песен, но един мотив. През цялата седмица не е в силата на никъм. Нали има и нови песни, някои. Ето тази, тази, ой, това беше още.
те много по-късно имаше някакви такива песни, които наистина са дадени. Те те докосват и изпълват обвинение. Ми добре, да се молим. За света Петка, сестра Петка от Добрич, по-добре, но има нужда така от още смущение, дишането. Така. Имаме, а тук ще ги, пак ще ги прочетем всичките, които сме ги написали. Господи, слава да бъде името Ти, когато сме заедно, сърцата ни горят, защото Ти си при нас, Ти си около нас, Ти си тук със Твоя Дух, души святи, тръщни близко до себе си, за да не овладееме. Ти си ни предупредил, Исусе, че едни други ще се намразят християните, едни други ще се предадат. И затова ние те молим и сега тези, които са ни предавали, ние от сърце им прощаваме и те молим и ти да им простиш. И ни пази да не ги намразим, а и на тех им помогни да не ни мразат за това, че са ни предали, защото нищо не са ни направили. Молим и те, Господи, и за враговете ни, които ни наистина ни мразят, които искат да унищожат църквата, но няма да могат, защото никой до сега не е могъл да я унищожи, нито Нерон, нито Ленин, нито Сталин, никой не може да унищожи църквата и няма да може да я унищожи. Защото Ти, Исус, си казал, портите адови няма да надделеят над църквата. Слава да бъде римито Ти, благодарим Ти. Молим Ти, души святи, сега мини от сърце на сърце, от глава на глава. И нека Твоята и царителна сила да мине от Тебето на главите ни до петите ни. Да мине през всички наши клетки, стави, кости, жили, мускули, кожа, всичко да бъде обновено и церено. Слави ми Ти и Те величаеме, души святи, и Те молим ми сега, и церявай, премахвай главоболия, и церявай очи, и церявай уши, и церявай гърла, и церявай носоглътки, и церявай бели дробове, и церявай черни дробове, и церявай трахеи, жлъчки, панкреаси, и церявай стомаси, черва, и церявай бъбреци, и церявай генитали, и церявай простати жлези, и церявай щитовидни жлези. Слава да бъде името Ти, Господи на силите, и церявай ни духом и тялом, и церявай души, Душите ни, духовете ни, телата ни. Алелуя. Господи, Ти знаеш, че ние се молим и за няколко сестри, които искат да имат дечица. Благослови, отвори утробите им и благослови за дечица. Господи, слава Тебе, други искат работа, отвори врати за работа. Молим се също. Пред утрешния ден отвори ни врати за благовестие, да кажем две думи на някого за Тебе. Защото нашия народ, Господи, се отклонил и аз вярвам, че това откровение, което дойде, насане от небето, 70% от българите станаха негодни за спасение. Молим Ти за тия 30%, които са останали. Господи, откри им се, привлечи им към себе си, спасявай ги. Които са похулени, Святия Дух, не можем да им помогнем. Молим Те, Господи, дай шанс на тия, които са се отклонили от пътя на вярата, които са се обезверили и да се върнат при Тебе. А на нас ни помогни да се облечеме в Божието всеоръжие и да воюваме и да отсичаме всяка атака на лукавия. Дали атакува вярата ни, дали атакува спасението ни, дали атакува знанието ни за Тебе, да отсичаме и да отричаме всяка атака на противника. Алелуя. Господи, молим Те, разкривай вълците, облечени в овчи кожи по църквите, разкривай ги и изобличавай. Молим Те за магьосниците, Господи,
Амин. Направи нищожни клетвите им, заклинанията им. Амин. И предай телата им на омаломощаване, за да се спасат душите им. Разруши клетвите им, засипи заклинанията им, засипи проклобите им. Господи, докарай ги до покаяние. Бронирай децата си и слава да бъде нимито ти. Благодарим ти, Господи, и славим ти, и те величаеме. И сега те молим и за тия наши брати и сестри, за които са в по-сериозни затруднения. Молим те, Господи, да помилваш Янко, нашия брат, който е от коронавирус, да помилваш сестра му, да помилваш децата му, съпругата му, да помилваш племеницата му. Господи, благослови брат Васил. Алелуя. Изцери го съвършено. Амин. Благослови Антонио. Изцери го съвършено. Амин. Благослови Иво. Освободи го от заблудите. Алелуя. Освободи ги от алкохола всичките мъже. Амин. Благослови сестра Цецка. И нейната снаха Цветелина, освободи от измамата, че ще се спаси, като пази съботата. Нека я пази, за Господ да я пази. Амин. Благодарим и ти за Милчо, че е добре болен от паника така и страх и паника така и от COVID. И сега е много по-добре. Благодарим и ти. Благодарим и ти за Алис и Пол. Направили са му операция на крака от оритром. Молим за пълно изцерение на Алис и Пол. Мило за Крим, Симира и Христо, освободи ги напълно от коронавируса. Мило за Галя Шевченко, майки, дъщеря и мъжа и Микола, които прекараха коронавирус, сега те молим и да ги опазиш от всяко зло. Мило за Илия и Йоланта също прекараха коронавирус, но Йоланта не иска да се храни, моля те, дай апетит да се храни. Молим и те за сестра Петка също от коронавирус, по-добре е сега, но те молим и за пълно и царени. Смили се за сестра Петка и цария, укрепи здравето, силите и да няма никакви странични осложнения, да бъде и царен и нейния зет Мирослав, мъжа на сестра й. Господи, помилвай го, защото е бил на командно дишане, не знам сега дали е по-добре. Молим те, Господи, благодарим те за сестра Мария, майката на Яков. Събота дойде, двойна бронхоплемония, добре и серена слава. Благодарим те, сестра Мария. Благодарим те за Момчил, брата на Елия, който също беше на командно дишане, сега е добре. Амин. Благодарим ти за Людмила, майката на Елия, и тя е добре. Алелуя. Благодарим ти за Добринка, и тя е добре. Благодарим ти за Стойка, и тя е добре от коронавирус. Благодарим ти за Християн, благодарим ти и за Мартин, това детенце, помогни му да се храни. Господи, съжаляваме, че все още вяра, братовчетка на сестра Мария е в кома. Молим ти, извади от комата и церия, Господи. Милост за Светослав, освободи го от демона на наркотиците. Молим ти за Емануил от Добрич, 20-25 годишен, който е обладан, след като е паднал като дете във вряла вода и от тогава е обладан и е много зле. Родителите му са безработни. Господи, няма средства за съществуване. Помилвай това семейство, ако има проклятия, заклинания, клетви, магиосничества, разруши ги и освободи ги. Милост, Господи. Милост за брат Томи за работа и правене са займите от НОИ, са му отказали помощ. Ние те молим сега за Красимира от Левски ге и тя има проблеми
Смили се за тая самотна наша сестра, мило за брат Сашо, и цари кръвното му и за харта от Горна Оряховица. Молим и ти за сестра Цветанка, благодарим и ти, че си изцерил дясното и ухо. Сега те молим и цари костите, ставите гръбнаки. Молим и ти за Кристина, която е с инсулт, Господи и цария и възстановия. Молим и ти за Стойна отварна, оперирана хипофиза. Милост за Бойка, Цветозар и Валентина, не могат да спят, дай им спокоен сън. Молим и ти за Мария, освободи от демоничните нападения. Молим и ти за Васил, за Мария и Янка от Правец. Мили се над Васил, Господи, и помилвай го. Него и майка му има проблем, некакъв кръвоизлив в окото и изцери окото й. Молим и ти за Вълко, съпругата му, дъщеря му и сина му, които са в Англия, помилвай ги, благослови ги и цари ги. Амин. Молим и ти за норчето и цари крака и благодарим и ти, че хемоглобина и желязото вече са в нормите. Амин. Но и цария, Господи, повече да не пада. Амин. Толкова катастрофално до такова ниво. Мило за брат Минко от Троян и цари краката му. Мило за сестра Маргарита и цари краката е, молим и те и на норчето и цари ходилата, там отдолу я бога от краката и Маргарита я бога от краката. И това може би е след това заболяване от коронавирус. Мило за Мариан, Господи, благодарим и ти, че раната се свива на 3-4 сантиметра съвсем да се скрие и той да се изправи, да очисти напълно дома си. Мило за сестра Вили Стоянова, вземали се й, Господи, от панкреаса, но резултата ще бъде след 10 дни от биопсията и не знаем какъв е. Той е тумор, но едно знаеме, че ти можеш да го стопиш, да го изсушиш и да го махнеш от главата на панкреаса и тя да бъде изцерена. И цари Александра, освободи от депресията. И цари Латинка, освободи от депресията. И цари Латинка, Господи, от деменция. Молим и те за Антония, мултиплена склероза от Кюстендил. И цари Виолета, и внучката и Виолета, и Бойко, мъжът на парализираната Антония. Мило за сестра Мария, майката на Мартин, благодарим и ти, че е добре сега. Добре и сестра, и племениците му са добре, но докарай до покаяние неговия зет. Мило за Никола, 12 годишния детенци с детска церебрална парализа. Молим и ти за майка му, баща му и сестра му. Молим и ти за Мартин, за нова работа и за домяване. Ето той донесе тая панелка с масонските знаци на гърба и на гърдите. Молим и ти за Кънчо, майка му и брат му. Мило за сестра Ценка, Боримира и синовете. Мило за брат Динко, Таня и цялото им семейство от Стара Загора. Мило за сестра Калинка, след коронавирус, да няма осложнения. Благослови дъщеря и Славяна, майка и Славка, която също беше болна от рак. Сега е по-добре. Молим и те за брат Мирослав. Прекрати болките в тялото му. Махни болките, Господи, в ставите и костите му и укрепи вярата му. Съвършено и царение молим за Северина от Пазарджик, за мъжа и Георги и сина им Калоян. Молим и те за сестра Розалия и за Кристина. Господи, откри каква е причината Кристина да бъде вързана от този демон? Милост за Милена, която е на паника така. Милост за Десислава от Червен бряг. Милост за Димчо,
Помилвай Гергана на Господи, има отуци на колената, не знаем и причината. Днеска, вчера са и направили снимка, но още не казват каква е диагнозата. Смили се и за Ваня, която не искаше да яде, сега е започнала да яде по-добре, температурата е спаднала. Докарай Димитър до спасително покаяние. Той се е променил, започна да се грижи за съпругата си. Благодарим ти, че се откри причината за Неделин, за неговата депресия от това лекарство, което е вземал за разреждане на кръвта. И лекарите са разбрали, че това е причината и лекарството го е докарало до това състояние. Молим те за брат Йордан и изцерих ръката му, за Николай, Давид, Яков, Мартин, Светелина, сестра й, Йонка, другата Светелина, Ели, Бойка, за задомяване и за работа. Молим те за Теодора и Мариана, незрящи, Господи, помилвай ги. Молим те за Петрана от Асеновград, изцерих гръбнака й. И пердето й, молим те за Димитър, 66 годишен, и цари Бели Мудров. Молим те за Петър и Нели и за Димитър, за справяне с имотни проблеми. Молим те за Марлена, рак на кръвта и цария и помилвая. Молим те за Жулиета и Христо и цари ги и помилвай ги. Молим те за брат Георги, Господи, който получи инсулт. Изцери лявата ръка и левия крак. Благодарим ти, че напредва, подобрява се. Но те молим за пълно изцерение. Молим ти за Велислава, оперирана от апандисит. Операцията е сполучлива за пълно изцерение. Милост за Роси Ганева, за Ели, за Полина, за щитовидните жлези. Цери щитовидните им жлези. Мили се над Полина и Етел от САЩ, подари им дечица Господи, благослови ги с деца и наследници. Мило за нас, куди си слава и Михаил в Германия и цари Михаил. Молим те за майката на брат Иван от Герман, коронавирус и цария и помилвая Господи, освободи я от паника така. Силе Давидов, смири се на брат Иво и семейството, на брат Иван и семейството, на брат Панчо. Отново те молиме за пълно изцерение на Теменушка, за брат Пламен. Благодарим ти, че е добре сега с коремната област, за брат Сашо, за сестра Йоанна, за нейната работа, за Владимир, за Димитър, за сестра Цецка, за Иво. Господи, промени сърцето му, освободи ги. И Васил, и Антонет, освободи ги, Господи, от алкохола. Не ти угодно да пият алкохол. За Божидар те молиме. Молиме те за брат Николай и двете му дъщерички, Господи, които са вързани от този дух на шизофрения. Развържи ги, освободи ги и цери ги. Молим те за брат Иван и съпругата дъщеря му и роднините му, Господи, помилвай ги, слава да бъде името ти, милост Господи, за Христо, за Панталей, милост за Панчо, милост за брат Христо, милост за сестра Верка, за нейните внуци, за дъщеря й, мир и радост дай в дома им. Пади с нас и като благослови всички присъстващи, благослови уния, които не присъстват, които са по болничните легла, които са на работните места. Милост за Антонио за работа и за други брата и сестри, които търсят работа подходяща за тях, за брат Тодор и неговата дъщеря. Помилвай ги, благослови ги. И като благослови всички Твои люди, благослови ми и мене грешника, Господи, да помня в кого съм повярвал, да помня
че много си страдал за мене, че си бил бит, руган, унижаван заради нас. Моли ми те за това място, където си отворил. Амин. Моли ми те за двамата свещеници, които отвориха това място и домовете им. Единият свещеник има болна съпруга и цария Господи. И братята и сестрите, които се събират на това място. Благослови всички наши брати и сестри. От всички вероизповедания и деноминация от православната католическа и евангелски църкви, Амин. Които искрено те търсят, Амин. Които искрено вярват в тебе, Амин. Които носят вярата в сърцата си. Помагай им, Господи, на всички наши брати и сестри да се обичаме, да си помагаме и да не се отклоняваме по различни фалшиви учения. Да, и сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлеба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. Не ни въвежди в крещение, но избави нас от края, защото е Твоя царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно от Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духът Святаго Господа животворящия който да изхожда когато се поклоняваме и го славяме на равното с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме на кръщение за обещаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Молимите за сестра Първолета, Господи, изцери коляното на левия и крак. Смили се за нея, Господи, помилва я и изцери ръката. Амин. Господи, смили се за Пламен, изцери го, помилвай го, изцери гърдите му, изцери коремната област. Дай пълно изцерение на духа, душата и тялото. В името на Исус. Разпръснете се, болестни духове, в името на Исус, болестни души, напусти гърдите му, напусти стомаха му, напусти тялото, иди там, където Бог ти определил място. Амин. Така, може да седете и... Понеже се молихме за Пламен, имам видение, една черно-бяла котка. Тук бялото е по-малко, тук по гърдите и по мацунката, иначе по-голямата част е черна.
котка. Една. Няма си някакъв дух на страх. Или някакъв котка такова е. На лукаш такова. Много са хитри. И са от мъстите. И ти отмъщавай. И ти не ми каже и не отговаряй. Кажи скъпа жена. А да и се покорява ли? А? А да и се покорява ли? Не, да ни каже, че много я обича. Така. Ако и се покори, вече е дезертирал. Кристина. Значи виждам диво прасе. Кристина, ясна картина, но там има демон, обаче не знам и причина. Това за Криси ли става? Да, да. Сега, ние се молехме за... Имаше едно момиче... по Божи църкви, по всички църкви ходи... как се казва? Деси. Тя е идвала на Булина, не върши? Да, идваше дори редобно. А? Дори редобно идваше на Булина. Идваше, да. Допреди... И Господ ми откри, че няма да бъде изцелена. Нейната майка се занимава с магиосите. Майки. И второ, в техния род има такъв грех, содомски грехове. Как се казва, че това? Секс правили, секс за живота. Скотоложно. Да. Тая дума. В този дом има скотоложно. Нема да бъде изтържен. Това демон я държи. И донекъде го вярвах, донекъде не го вярвах. Но един ден се позвана на вратата една хубава жена, красива жена, стройна, хубава, казва, аз съм майката на Деси. Мога ли да влезе да поговоря? Викам, да, може. Заповядай. А може ли да използвам туалета? Да, викам, може. Обаче ми направи впечатление, че много бързо използва туалета. Влезна и само няколко секунди и излез. И се удъзначи как така, нали, мога ли да ползвам. И казва, ето ти моя телефон. Ако Деси прави някакви пакости тази боли да ви влада, обадете ми се, аз ще се влада, нали, да не ми прави пакости. И си отиде, това беше. И вечерта аз си лягам и из апартамента ми се разбавя, видение, виждам, се разхождат. Тигри, лъвове, пантери и се зоват. И аз викам, Господи, кой ги доведе тия? Мисля тия. И чувам. Изми си легена в туалета. Имам голем такъв зелен леген пластмасов. И като отидах там, това е някаква черна течност. А тя имала някакво шише от тази течност и го е сипала в легена и веднага излезе. А уж да ползва туалета. За това казвам, че и весело. Може ли да ползвам туалета? Да влезе до нас да ползва туалета. И като ползва туалета, на другия ден бех болен. Правят нещо с тия. Нещо сипа, там го правят. Измих това легена. Легнах си, нема тигри, нема лобове, нема нищо. Майки се занимава с магиосите. И тогава го казах от амбона на Болина Ливада. И от тогава те си не стъпи на боли на лива. Повече не стъпи. Бесовете са разкрити. Защото се разкри. Номер, няма да бъде изцелен. Защо? Защото майки се занимават с магиосите. Не може Господ, няма да се пазари. И сега, извинявайте, ама брат Христо, да се молим за магиосите, да се молим за комунистите, да се молим за тия за... Ами да се покаят, бе, брат Христос, да се покаят, да дойдат и ще се молим за тях. Да се молим. Аз съм съгласен да се покаят, пък ето, молим се за веселост.
И тя вика, това не е вярно. А аз се виждам, че доволна, че е направила някаква магия на някой и един танцор слага досието на това дете, го е. Да. Обработка. И същата така, може ли да ползвам туалетата? Може ли да ползвам туалетната на Антонио? Може ли да ползвам туалетната? Какви са тия туалети? А тя е на две спирки от Антонио. Да се ползва туалетната дома. Това явно е това нещо правят там в туалет. Нещо ципат, кълнат, какво правят, не знам. Господа ги смърт. Казвай да там. За жените, които искат деца. Аз съм имал видение за това, че се виждат малки деца, които ги държат или бебета даже. Значи, свободни сте и да осиновите дете дори почти веднага. Защото Бог много благоволява в осиновяването. Ето скоро брат Петър каза за един брат, който е осиновил без никой да знае, но момче и го е отгледал. И момчето е израсло и вече работи, както се казва. Това не пречи след това пак да си имате дете. Така че ако можете да осиновите в България, има много деца, които ги осиновяват чужденци и българи осиновяват, но бъдете свободни, аз не ви казвам да правите каквото трябва. Али каквото решите вие. Малко спри, спри малко. Моя пра дядо, четвърто поколение, е бил свещеник в Долни Богров. И един празник на селото, когато е предният ден, преди празника, когато е подготвил параклица, отреднещи на празник, в параклица един турчин е донесъл едно момиче, за да го изнасили. И дедо Николчо го ударил, с кого ударил, не знам, и убил турчин. И имал три деца. И трите му деца са си отишли и са починали. И аз минах тук, Илия Павлов е направил лека паракция. Да. Минах там, спрех нарочно, отидах при клисарката, викам, вие знаете ли, че тук в Долни Богров е имало някакъв свещеник и тя. Дедо Николчо, знаем, дето трепва един тигър, такъв един турчин. Ами викам, аз съм негов потомък, на дедо Николчо. И знаете ли какво ставаше с нас? Аз тук се обърнах с конфликтата нагоре. Сестра ми катастрофира. Два пъти щекаше да ни отнесе един тир там. Двамата тя караше кола. И нещо ни гони. Гони ни кръвта на турче. И ние се отричаме. Господи, отчитам паметта на моя пра дядо, но се отричам от делата. И като казвам на моите братовчеди, защото аз имам 26 души братовчеди, тоя турчина си го е търсил. Къде е помъкнал българско момиче там да го е? Добре е направил. Те дори хвор, че си му е светил масло. Тия мои братовчеди си отидат. Разбирате? Не може Бог, не е каил и противник и враг да проливаш кръв. Отричам се от наследствената обремененост. Но какво прави дядо Николай? Той бега долу към Марци, открива там училище, това е петото такова Кирийско училище, тето е манастира горе, нали, който от вас е годил горе на манастира, там е било училище, това е било гора там, добре, сега е поляна. И усиновява 5-6 деца от селото, като се грижи за тях сирачето обаче. Сирачета от войната, сирачета, които сирачета ги взима и явно има ли материална такава, материална и средства да ги отглежда. И тогава, когато усиновяват тия деца, му се раждат три деца. Едното от тия три деца е моята прабаба. На баба ми майка. И от селото има хора, които казват,
ние с 9 сме родини, защото дядо Николчо е усиновил моя дядо, нали, и така ние нямаме кръвна връзка, но сме от същия род, нали, от този род. Тия трима, две момчета и едно момиче, му се раждат, нали, след като ги осиновява, и един от тях Стоян, мисля се казва, е бил след това народен представител след освобождението. И е бил приятел на този, на Петко Каравел. Та са идвали там и това е от дядо ми е разказвал, те са идвали в нас и така нататък. Ето след осиновяването има и други случаи, когато осинови някои дете и оп, тогава им даде и други. Но това не ви го налагаме, и Панчо не го налага, да. Но ви казвам, че има такива случаи. Има, има. Да, точно така. Терек Принц е осиновил, мисля, 10 деца. 10 деца. А този човек от Конгрешанската църква, нали, да чуят 50-те, а те конгрешаните не говорят езици. Не говорят, обаче го видах в снежно-бели дрехи, която почина. И ние се молехме за него, беше болен от рак. Но за съжаление, след нас, като ходихме да се молим, аз оттам усетих, че рака е демон, защото той ме нападна мене. След като се молихме, е направо ме пута като човек, аз хода там през градските градини и сега ме пута не. Сатана, махай се в името на Исус, напускай. И Количев отива на други ден и той му казва, и два брат Петър и брат Светан да се молят, защото те се молиха за мене, аз да оздравя, аз се моля и Господи, прибери се. Разбирате ли, няма да стане тогава. Тогава няма да стане, прибери се. И същата тая нощ аз го сънувах, че се намирам в Конгрешанската църква. Не! Иди в Конгрешанската църква и седи на първия ред от дясно. Отидах еднакъв в Конгрешанската църква и си стоя така седа, преди да почне службата и главата ми си завръща. Нека ми хваща главата така и гледа подиума и чувам. Утре тялото на Димитър Мишев ще бъде тук. И аз казах, Господи да не бъде! Но наистина на другия ден, през нощта, той е починал. И тогава го сънувах в снежно бели дрехи и едно момче го държи, облечен като бул, с бул, с като булка, го държи лово. Нали? Тогава сестра му каза, сега можем да му кажа. Той се гриеше едно кръгло сираче, малко дете беше, взема го, гледа го, без да го очивява. Той порасна, ожени се и му каза, ако искаш, кой да те усилива, да бъдеш кой да следи, ако искаш, остани така, но не разбрах дали го усилива. Но е отгледал това дете. Ето и сега, не говори езици, ама това негово дело, че е отгледал това кръвно сираче, стои пред вас. Стои. Добре, казвай така. За раковолните, аз на Пантелеймо споменах, но през 19-та година, 2019-та, 10 човека бяха изцелени от рак. Брат Петър, браво, може да ги е записал някъде. Не, не, не съм ги записал, на имена ги имах. Може да ги спомене, да каже, или сега, или друг път, но имаше една сестра Паришка от Видин, която не беше общувала от брат Петъра, беше намерила мирния договор в интернет. Беше се изповядала, мисля, че беше рак на белия дроб. И рака беше изчезнал. Беше ходила на три места. В Видин, в Монтана и във Враца. И скенерите показваха, че няма рак. Така че Теменушка може да се настави, да прочете или да узнае тия случаи и да размишлява по въпроса. За всеки го Бог дава различни неща и по различен начин. Така, това е за раково болните.
Който има проблем с рака, да се моли Бог да му даде увереност, но преди всичко изповед. Ако може да пости, да се моли и да се изповядва, ако може да пости, добре. Защото в много случаи, когато има химиотерапия, се получава повръщане и те не задържат абсолютно нищо. Ако са приели химиотерапията, ако не са, да се молят, Бог ще им каже. За безработните. Ето. За безработните, като знаят какви са техните умения, могат сами да си създадат работа и да правят продукти, които са полезни за другите. Това е. Или Бог да насочи на къде да отидат и какво да направят. Защото ако Бог не даваше инициатива на хората и ако не им беше дал умения, света нямаше да съществува. Ето тук в България, нали, всичко беше държавно, после почнаха частните фирми и масово в България фирмите са малки, по няколко човека. Има и големи фабрики, но Бог ви дава мъдрост какво може да правите и какво може да произвеждате. Така че бъдете благословени в това отношение. Бог да ви благослови. Важно е, къде отивате. Има ли друг нещо откровение? Ама тук е ла да се чуват. Слава на Бога на висините. То се молехме в видението, в видение ми се даде Бог на престола, Христ, сам Господ пред Него и Святия Дух мина през сърцето на Бог. Гълъба мина през сърцето на Бога и през сърцето на Господ Христос и дойде и ни посети, нали, даде на всеки по нещо. Мака носиш и дреха за майка. И още нещо забравих. Дадаха се два щита. Единия беше нашия живия Господ Христос, разпънат на кръста, и се угасяваха стрелите в кръвта му, в плътта му. А другият беше щит само щит, без както е картината, нали. И да се молим за те, които държат другия щит, да се укрепят, че Бог е жив Бог, както каза брат Петър с живия щит, той угасява всъщност нашата вяра там от живия Господ. Щита на вярата. Господи, издигаме тази дреха, която символизира тялото на сестра Виолета, която има проблем с този коронавирус и паника така. Ние те молим съвършено и церение. Душе на коронавирус, когато тази осветена от Бога дреха бъде поставена върху тялото на Виолета, в името на Отца и Сина и Святия Дух ти заповядваме. Напусти тялото й, напусти душата й, напусти духа й, напусти дома й, отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай. Заменяме ти с дух на сила, любов и себевладение, с дух на радост и освещение. Господи, благослови сестра Виолета, молим ти за пълно божествено изцеление на духа, душата и тялото й. Благодарим ти, славим ти и те величаеме. Ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За да бъде осветена и когато бъде поставена върху тялото й, молим ти, Души Святи, с Твоето присъствие, с Твоята сила мини от темето на главата и до пръстите на ръцете и краката й и изпълни я със силата си, за силата на изцелението в Исус Христовото име. Амин. Си брат Жаде за сестра Виолета. За кого е това? За брат Валентин. За Валентин. Валентин. Ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. И издигам пред Твоето лице, за да бъде осветена. Господи, всичко се освещава с Божието Слово и
молитвата, ти си казала, повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Ето моите ръце са върху тази дрека. Осветия и Валентин да бъде здрав и цред в браните на Господ Исус Христос. Амин. Добре, няма други, нали? Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, с домовите ни, с чадата ви, с църквата му на това място, с църквата му в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. Господ да бъде с вас, да ви пази, да ви помага. Амин.